позиция и на 6-та Петралска с Болка Липа. В тази категория нямаме българско присъствие в челната 30-тица на подреждането. Ново Айри налага агресия. Докато Андръж Вардъш и сега се задоволява само с единични удари. Но тук ситуацията е много по-различна. А тези удари, които Андръж Вардъш пуска, не са чак толкова много на брой от тези, които Стефан Иванов кара срещу Мати Колта. Това е нещото, което ако сравняваме двете срещи, трябва да отчетем. Едновременни действия на двамата, получили тежък удар Айрини и малко поспря с непрекъснатото вървене напред. Сега загуби равновесие. При нарушение баланс на тялото и Сметов стана лесна мишена и затова реферът спря боя. Десен прав корпуса. Не е лош вариант. Право, дясно круше и след това крачка две назад на безопасна дистанция. Сега ми е много интересно да ги видя съдиите, да им видя начина на мислене. Защото тези два двубоя са абсолютно идентични. С тази разлика, че Исметов бие по-тежко и много по-разнообразно от Мати Колта от Финландия в полуфинала при 56 кг-овите. Трябва да отбележим само, че този финландец ще срещне Вячеслав Гоян от Молдова в битката за златното отличие. Гоян се справи с 3-0 с съдийски гласа срещу Галуш от Унгария. Равен бой в третия рунд. Силите не могат да се наклонят в полза на боксера в червено или в синьо. Хубаво дясно круче на Ерин. Боец е, не може да се отрече. Много пусна хубав десен прав, търси десен апъркът. Андръж, Вадъш с нищо не ме впечатлява. И сега едно хубаво ляво круше на Ерин. Боксера в червено е от Русе. И тук няма в София чак толкова много фенове, защото двете агитки дошли да подкрепят боксорите на Левски, си тръгнаха след срещата на Стефан Иванов, но и тук Айрин, завършва агресивно, защото беше предизвикан, разбира се. След като беше предизвикан... Изкъсам го, това е. Да научим всеки момент кой е първият финалист. При 64 кг-овите след един динамично проведен двубой. 2-1 съдийски гласа, победа за Ирини Сметов. Значи съдиите спазват тази тенденция. Неговият начин на боксиране, типичният файтерски стил, е печелившия в това състезание. Обеща този финал, трудно стигна до него. Да. Еми стигнах с много тренировки, много лишения, много труд съм хвърлил и винаги може по-добре. Можех да играя по-добре, но доволен съм. Важното е да победиш, а не да загубиш. С какво те затрудни унгарци? Еми обратен гард, аз по принцип много мразя обратни гардове, но вчера съм. Оня един играх срещу обратен гард, че губих. Днеска пак, надявам се да стана шампион, да ги бия всичките. Трудил съм се, много лишава се още. Искам да благодаря на всички, които са ме подкрепяли, които са вярвали в мен. Семейството ми най-вече, приятелите ми. Имам малко, но имам. Те са достатъчни. Наистина. Благодаря ви искрено от сърце, че вярвате в мене. И ще продължавам се така напред. Дай Боже и Олимпиадата. Дай Боже и златото.
съперник на Ирина Исмето.